Уважаеми господин Президент на Република България и Върховен главнокомандващ на Въоръжените сили, уважаеми господин Министър на отбраната, уважаеми господин Началник на отбраната, уважаеми господин Началник на Висшето военноморско училище, скъпи колеги, скъпи гости, уважаеми родители и близки на випускници и курсанти, уважаеми генерали, адмирали, офицери, випускници и курсанти. Днес е паметен ден в историята на военно-медицинската служба. Присвояване на първо офицерско звание на курсантите от първия випуск военни лекари. Един от последните ми учители казваше, че човек не трябва да се оставя на проблемите да го давят и че не трябва да спира да мечтае. И ние мечтаехме. И не само това. Действахме, работихме, борихме се, вербувахме сподвижници и в края на краищата осъществихме една огромна мечта. На поколения лекари от Военно-медицинска академия да имаме наши военни лекари. Нека това да бъде първото ми послание към вас. Не спирайте да мечтаете и се борете за мечтите си. Преди години на Конгрес по хирургия с огромна гордост представихме нашата блестяща операция. Една от най-тежките операции в коремната хирургия, извършена лапароскопска. За първи път в България. Бяхме горди, фукахме се. Един от колегите ми зададе въпрос. Всъщност, има ли лимити лапароскопската хирургия? Интересен въпрос, замислих се. Има лимити само в ума ни. Не си поставяйте лимити. Не си поставяйте лимити в съзнанието и ума и в мечтите си. И само тогава може да надскочите себе си. Нека това да бъде второто ми послание към вас. Ние не си поставяхме лимити. Нито в мечтите, нито в ума си. И за това тази програма се доведе до такъв успех. Аз съм сигурен, че тя е обречена на успех. И тук е мястото да благодаря на основните вдъхновители на тази програма. Генерал-майор, професор, член-кореспондент, доктор Николай Петров, доктор на медицинските науки, с всичките му заслужени титли, огромна признателност към него. Флотилен адмирал, професор, доктор на военните науки, Боян Медникаров, с огромна благодарност. Професор Красимир Иванов, доктор на медицинските науки, с огромна признателност. Нека това да бъде следващото ми послание към вас. Никога не се закичвайте с чужди постижения. Работете за своите лаври. Тук стоящите пред вас, бивши и настоящи генерали и адмирали, са били особени личности. През цялото време целеустремени, знаещи какво искат, отличаващи се от сивата маса. Затова са и успели. Затова и вие бъдете цветни. Бъдете себе си. Не потъвайте в общата сива маса. Само тогава може да успеете в мечтите си и в ума си. Нека вашето поведение да бъде със самочувствие и самото излъчване да бъде на победители. Бъдете на бял кон с извадена сабя, а не с прекършени гръбнаци. Нека това да бъде следващото ми послание. Не бъдете друга тухла в стената, както пееше Пинк Флойд. Ние ви предоставяме огромни възможности, но крайните резултати зависят само от вас.
Вие се убедихте, дори и последните дни, когато течеше вашето разпределение, че то стана на базата на труда ви, на показаните резултати от всичките 6 години. Не се направи никакъв компромис. Нека да бъде следващото ми послание към вас това. Всичко е във вашите ръце. Положете труд и ще постигнете всичко. Няма незабелязани положени усилия. Бъдете сигурни в това. Спомням си някои от срещите с вашите родители. Те бяха много вълнуващи и много интересни за мен. Още в началото, според тях, а и според някои от вас, се вършеха сумати, безмислени неща във военноморското училище. Като се започне от маниакалното оправяне на леглата, да се стигне до плевене на тревички, чистене на плажове и така. Чудех се какво да им отговоря, но зададох въпрос. А вие виждате ли промяна в децата ви? Един баща отговори много спонтанно. Тя е друг човек. Не може да я познаем. В отпуск става рано, оправя си леглото, подредена е съвсем друг човек. Няма нужда да обяснявам повече какво искахме да направим с вас. За 6 години вие станахте други хора. Други хора, които ни изпълват с радост и с гордост. Не е нищо безмислено. Безмислени са само усилията да хабите емоции. Крайната цел е важна. Това е следващото ми послание. Вие сте специални. Много пъти съм ви го казвал. Колко младежи на вашата възраст биха се заклели под знамето на Родината и да обрекат живота си на Родината, дори да дадат живота си за Родината. Малцина. Това ви прави специално. Това е наистина респектиращо за нас. Поздравявам ви за това, което направихте. Но няма да бъдете богопомазани. Това преди всичко е огромна отговорност. И тази отговорност ще расте с годините. Всички очи ще бъдат вперени във вас, за вашите решения, за вашите действия или бездействия, за всеки ваш успех или неуспех. Ние искаме да ви направим достойни командири. Командирът е специална категория човек. Той не е нито началник, не е шеф, не е ръководител, не е директор. Той е човекът, който може да заповяда на своите подчинени да отидат на мисия и дори да знае, че тази мисия може да бъде смъртоносна за тях. Това е смазваща отговорност. Абсолютно смазваща отговорност. И колкото по-нагоре вървите в кариерата си, вие ще трябва да носите тази отговорност все по-сами. Ще ставате все по-самотни в своите отговорности. И когато стигнете върха, ще се озовете на едно самотно място, където единствената ви опора ще бъде вашето семейство. Пожелавам ви да създадете здрави семейства, защото само те могат да ви направят щастливи на този самотен остров. Вчера един от вас ме попита: като ни гледате, чувствате ли се успял? Но гледайки ви, осъзнавам, че сме на правилния път. Да, това е началото. Едно страхотно, велико начало. Успеха не е само във вашето завършване. Успеха е във всички вас. Погледнете колко много сте. Това ни дава спокойствие, че и увереност, не само на мен, на целия личен състав на Военно-медицинска академия и на въоръжените сили,
че идва достойна смяна. Благодаря ви за смелостта, че поехте този път. Очаквайте от нас бащина подкрепа и грижа на добър път.